Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще ви представя няколко акцента от едно интервю на писателя Дейвид Робсън с Итан Крос, експерт по психология на емоциите. Ползите от негативните чувства. Кои са най-често срещаните погрешни схващания за емоциите? Едно от големите недоразумения е, че има добри емоции и има лоши емоции и че ние трябва да се стремим да живеем живота си без всички лоши емоции. Според мен това е грешка. Ние сме развили способност да изпитваме всички емоции по някаква причина. Гневът може да ни мотивира да поправим дадена несправедливост, ако все още има възможност да поправим нещата. Тъгата може да ни подтикне да се вгледаме в себе си и да придадем нов смисъл на ситуации, които коренно са се променили. Завистта може да ни мотивира да се стремим към нещата, които искаме да постигнем. В правилните пропорции това е толкова ключова фраза: всички емоции са полезни. Много хора вярват, че емоциите им са извън техния контрол. На какво смятате, че се дължи тази пораженческа нагласа и какви са последствията от нея? Мисля, че това зависи от аспекта на емоционалните ни преживявания, за които говорим. Често ние нямаме контрол върху мислите и чувствата, които се задействат автоматично в ежедневието ни. Но можем да контролираме начина, по който се ангажираме с тези мисли и чувства, след като те се активират. Значи, целта ни да бъдем по-осъзнати относно това, какво можем да направим, за да променим начина, по който се чувстваме, вместо да оставим това на случайността ли е. С изненада открих, че разсейването и избягването могат да бъдат продуктивни начини за справяне с емоциите. Но как така? Избягването, да се опитваш активно да не мислиш за нещо, като се разсейваш или се ангажираш с друго поведение, обикновено се определя като неработеща техника за овладяване на трудните емоции. И без съмнение, хроничното избягване на трудностите се свързва с негативни резултати. Това не е подход, който бих препоръчал на всеки го да използва. Но не е необходимо да избираме между това дали да подходим към овладяване на емоциите си или да ги избягваме. Можем да бъдем гъвкави и да правим и двете. Има изследване, което показва, че хората, които ефективно прилагат и двата подхода, да изразяват емоциите или да ги потискат, често се справят добре в дългосрочен план. Как може да изглежда това на практика? Ами да кажем, че сте предизвикани от нещо. Изпитвате силни емоции заради спор, който сте имали с някого. Един от подходите може да бъде да ги овладеете точно в момента на спора. Не може да има смисъл да се отделите за известно време от мислите за този проблем или за спора. Казвам това като човек, който по принцип обича да се изправя срещу проблемите на място и в момента, просто да стигне до същността им и след това да се продължи напред. Но понякога съм имал полза от това да се потопява в нещо напълно несвързано за един ден и след това да се върна към проблема. Може като се върна да осъзная, че това изобщо не е проблем, или да установя, че интензивността на проблема е намаляла и мога да подходя към него с по-широка перспектива. Цялото интервю може да прочетете на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!